И така, здравейте всички, които гледат този клип. Това ще е клип туториал на лаптопът на Lenovo B5400 или 4500. Забравих как беше, ще го оставя точно в този момент. И значи ето го лаптопа, това е лицевата част. Лаптопът е матов, може би виждате. Тук отстрани има за дисковете. Ето. Може са дискове. Ето тук, което сега е включено, може да видите, това е за се зарежда кабелът. На как и да го мушите, се ще стане. И това тук нали се зарежда. Тук има една дупка, само да колко видите. Това е тук е USB. Ето това тук е за слушалките. Тук отпред няма нищо. Тук също има две USB-та. Ето трябва да е по-ново USB. По-нова версия. Това тук е HDMI порт. Тук е LAN порт. Тук VGA порт. Както виждате, аз съм го включил към този монитор, който ще ви покажа някакъв края на клипа. Тук не знам какво е. Не съм го ползвал. Това тук е охлаждането, което не знам да ви видите. Отзад на лаптопа няма никакви изходи. Също така забравих да ви покажа само на вида къде беше. Някъде трябва да... не знам. Да. Ето това тук. Ето може да видите, това е за SD карти. Апарат, нали, както имате, си слагате. И сега да го отворим самия лаптоп. Ето виждате, така ще покажа първо клавиатурата. Клавиатурата е от този струмен тип. Виждате, почти не се чува как се натиска. Клавиатурата е пълна, защото имаме един лаптоп вкъщи, който е тази част я няма. Ето това е, тук са много сбити. Тук виждате някакви лепенки има на Nvidia и Intel. Тук ви показва също нали, за Lenovo някакви работи, USB-та. Да, това е USB версия 3.0. А тук е нампада, който е много неудобен, ако сте свикнали с мишка. Ще ви е супер неудобен. Тук е почва за включване, то свети като е включен. Тук е капсулка. Ето вижте как да натисне свети, само това и на лоб бутона свети. Пуснете, сега нека пуснем компютъра, самия лаптоп. И параметрите няма да ги показвам, ще ги оставя в допълнителната информация на клипа. И резолюцията, на която този лаптоп в момента работи, е 1366 към 768 пиксела. Пише, че се препоръчва, може да работи на по-ниска, на по-висока, не знам как да го направя, няма смисъл да работи на по-висока. Виждате, има една камера, която предава много хубаво HD, мисля, че това е микрофона. Тук е микрофона, да, не май, а си е микрофона на самия лаптоп. Тук има едни гумени работи, гумени уплътнения, които като го затворите лаптопа, да не ви се удря директно в пластмасата, да си идват нали правилно. И друго да покажа, това тук, което има тази лепенка, това е колонките на самия лаптоп. Лаптопът е Lenovo, както виждате, тук има някаква лепенка. Lenovo. Тук това, още такова си купих лаптопа, имаше тази лепенка и не мисля да я махам, защото ако се махне, ще се напрашат колонките, а знаете, колонките като са прашни някакъв гаден звук издават, някакъв пращящ и така не мисля да ги махам. Това са самите панти на лаптопа, доста стабилни, виждате,
Още не подават. Ето от тази страна пантите. Пантите си супер. И аз съм много доволен от този лаптоп. Тръгват абсолютно всички игри, които аз искам да играя. Мога да стримвам на него. И сега ще ви покажа как точно съм го пригодил с ето този монитор. И така, ето го резултата. Те така по принцип изглежда моя сетъп. Тук моят мауспад, моята мишка и е това, така съм свързал двата монитора и сега, ако ми вярвате, работят сега. Ето така може да правите, си местите един от другия. И това е много лесно, така се свързва. Трябва ви само един е такъв кабел. Това е картинката на него, нали? Това е VGA. Опа, чакайте, че има проблем. Кабелът е VGA, просто го свързвате. Сега ще си покажа как съм го свързал. Просто го свързвате тук, ето пак виждате тук синия кабел, ето тук го свързвате, ако имате горе-долу същия монитор и би трябвало да стане, изчакайте само малко, да правим нещата. Много лесно се свързва. Ето и нали, ако сте го свързали и нещо не ви се е получил, влизате в разделителна способност и го нагласите е тук какво да е с тези два монитора. Може да се дублират, да се разширят и да се покаже само единия. Нали, само един монитор да е активен, другия да не е. За съжаление не знам как да се свържат повече от един монитор към лаптопа. Имам още един монитор, но ако намеря кабел подходящ, ще направя едно клипче. Ето го. Това е мишката на Logitech. Мисля, че е 600 DPI. Не е геймърска, както виждате, съвсем обикновена си е. Много кефи. Това тук е охлаждането на лаптопа. Сега не знам доколко мога да го видите, но то е на Deepcool. Една перка е. Много е добро. Доволен съм от него. И това мисля да е за днес. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате. И се надявам, ако коментирате.